Ето го си, да има кой да ти покаже, нали? Ето му да е помнително. Да. Стига да не са много, защото ще се чуди кое по-напред да си вземе. Стига. Покажи му. Ето тук още един помощник. Изяш. Изяш една, стига вече, стига му слагахте. Ето изяш. Така, може да му покажеш как се яде. Много са вкусни тези макарони, май. Ама така като му давате постоянно, няма да познае кой може да хапне. Оставете го сам да се опита. Хайде, стига. Аз ще му щупиме. Защо ще му ги щупиш? Няма да може да си ги вземе като му ги щупиш. Хайде, стига, това не е игра вече. Оставете го да си хапка самичък. Айде, стига. Калини? Можем ние и също си така. Може се, да. Стига му крадохте макаронките. Ако не си ги изядеш, кака и батко чакат да дойдат те да ги изядат. Разбра ли сега? Да. Мамо, чули аз му казах като ме бият. Да, видях. Ви знаете, че правим клипче? Да. Добре. Та-та-та-та-та-та. Хей, правим клипче на Явор, не на шум. Ляна, хайде. Стига. Моля те, мама. Оставете го сега да си хапне. Пара, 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 пара.